faithful. Ако продължите да ходите в същата верност. We were there last night. Снощи бяхме там на евангелизацията. We saw the building. Видяхме тази сграда. But the Lord's heard your cry. Но Бог чува плача си. If you'll be faithful, И ако си верен, He'll finish that work ще я завърши тази сграда in Germany в Германия. and make it greater. И ще я направи дори по-велика, по-голяма. It will be a testimony Това ще бъде свидетелство of the power of God. на Божията сила. Because it'll be more than you can do. Защото това е много And повече more than you can do. от това, което ти можеш да It'll be направиш. what the Lord wants to Това е do. което Бог иска да извърши. Hallelujah. Искам само да ви кажа, с нощи хората дойдоха, не съм казал една. Не съм казал абсолютно нищо. Показахме им сградата, това е от Бог. Това е от Бог. We're going to pray for you. Ще се молим за вас. This is 2012. Днес живеем в 2012. We got about 5 months left Имаме още 5 месеца от нея. before the year's over. Преди края на тая година. Your faith is going to be big, Вярата ти ще ескалира very large. и ще стане много голяма. Господи, точно сега. Lord, even now as we pray, we believe the Holy Spirit is going to touch them. Вярваме, че Святия Дух ще докосне тези сърца. No more brokenness. Край на страданието и плача. Нека Твоята сила да ги изпълни, Исус. Lord, the joy of the Lord is Нека радостта Ти да бъде тяхна сила. as they leave this morning. И като си тръгнат от тук, да си тръгнат с поглед високо изправен към Тебе. О, рабака, сикала, лабаконта, рабакай. Tell the rest of them to raise their hands. Всички останали, които са тук отпред, искам да издигнете ръце нагоре. Ask the Lord to fill them. И кажете, Господи, изпълни ме. Just ask Him to fill you. Помоли го да Ти изпълни сега. Overflow me, Кажи, Господи, презареди ме, because I'm ready. защото съм готов, готова. Халелуя, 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 халелуя. Святи Душе действа, Святи Душе действа. Халелуя, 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 халелуя. Айде всички заедно да се молим. Господи, работи в живота на тия хора. Изпълвай ги със своята любов. Изпълни ги със своята сила сега. Ей, рабахо, рабо, сипало. О, коро до шикале, рабакай. Кръщавай със Святия Дух сега, Господи, сега, Исусе. Халелуя. О, лабако, рабакоро, да сипала, рабакай, рабакая. О, рабако, да си, рабакамбала. Halleluja, halleluja, halleluja. Oh, robocorto si parabacanda rabacaya. So robocorto no robocorto veri peccassi parabacanda rabacaya. Oh, robocorto si. Sia sveto, sia sveto, sia. Sene. Dio, Gesù, Молю се, че да се замолиш се да го да ти замолиш. Изпълни всяка клетка, дух, душа и тяло, в името на Исус, пълно изчистване, пълно презареждане, пълно презареждане, пълно презареждане, в името на Исус. О, рабакая, рабакая, шикала, рабакая, рабакая, рабакая. Действуй, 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 действуй. отстъпят място на другите, за да могат да се достигне до тях.